Здравейте хора, аз съм Алек Гейминг и днес ще играем Майнкрафт оцеляване не в никакъв сервер, а в моя си свят. Както помните, от миналия епизод си намерихме седоце, направих си бях тази къща, долу има и мина, тук така, между това и тук, който трябва да е тук, да, имаме айрон, семена храна, оръжие, блокове, строкове. Ся. Так пешо. И благодаря, че не беше до къщата ми. Честно, благодаря. What the hell? Имам няколко изненади за вас. Да, ви вече видяхте. Този порталец. Порталец. Здрасти, портале. Имам и още една изненада. Тя е не в тази. Fuck yeah. Така. Вече видяхте букшелфа, но и често видяхте. Да, enchanting room. Това е енчанта. Много лапис. И сега да. Моркови ли видях? Въртле, какво правиш тук? Морковките, елате. Ей! Моркови пауър. Чао. Така. Влизаме в къп. Ей! Той умря. Вече имаме залог стринг. Брожолки. Да оставим това. Не бе. Така. И сега ще имах един нов. Да. Да. И ще си направим една айрон кирчочка. На две. Така. Крафтинг. Айрон кирчочка. Това старите. Покоти. Нещо много ми се превиждат крипъри. Последно време. Не знам що. Така. Вземем една бубена лапис. И знаете за този звук. Какво всъщност? Бенов. Бонче, щепено пиронче. Къвто не е бил късмета, такъв. И сега хора. Да изпробваме върху някой. Хе-хе-хе. Пък. Аре! Йоа! Няма да пасеш. Хуахе. Така. Скок, мок. Изкачваме в мината. Така
Сега време хора за айран, диаманти, и готико и всичко. И така хърце, мили хорце. Оп! Аре, XP, ей. Чао! Сега накъде да тръгнем? Значи, къде не беше изхода? Това ли беше изхода? Да. Значи мисля някъде на там. What the hell? О май гад. О май гад, хора. Гледайте какво става. Тя бавиш с мен, бе. Майко, мамо. О, леле. Това ако не е късмет, не знам какво е. Честно казвам, хора. Прода 24 диаманта, хета лев. Ти се бавиш, човек. Те нашли 39 диаманта, what the fuck? Не, хора, това се е чиста късмет, честно казвам. Аз, никога през живота си съм нямал такъв късмет. Никога. На къде хора? На там. Ко? Не. На къде да отидем? Тук ли е? Иронче, бе. Бах. Така. Всъщност, ние сме 9-то ниво, бе. Хора. Тъйте дайте на там. Ето това ми харесва. Сега. Ако... Това ще така. Ще продължим. Кол! Ей! И то много. Много кол, много XP. Не светне малко се разставам.
този кирчок, за жалост. Май ще трябва да се сбогуваме с него. Не е чак баш най-добрата кирка, ама... За колко опам с... Нека трябва да свърши. О! И... Да хапнем. Ей, гол. Пятнайсто ниво. Да. Какво събрахме? 8 голд, 32 редстон, 39 диаманта, 18. Такова. Айран. 70. Уирда тунел. Качвай вънка е вечер. Сега ще бием с Unbreaking едно меч. Сега може да се направим и дамонт нищица. И сме 15 левел. Това е добро. Не обичам гости в дома си. Неканен гост. Не ме харесва. Факта полез. Коне! Кончо, пробвам пъте. Аре! 6 кожа! Ей! Така. Опа. Тук. Всъщност. Аз защо си оставам храната там? Където не е място. Така. Ето ни кол. Ма ще не трябва и това. Не всъщност. Опа. Чайте, че се умотах нещо така. Бум. Аре, бум. И бум. Браво! Ей! Не. Даймонд.
А, тук ги родите. Не. Нещо се бъркам. Аз всъщност имам ли книги? Фак. Трябва ми къща с книги, ма не искам да си чупа от тука. Ма хората, ще трябва. Ще чупим. Ще ни трябват книги. Така. Не. Аз съм мога да се кача. Така. 24 книги. Не е зле. Супер даже. Дай ми това. Дай ми това. Хоп, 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 хоп. Хайде от мен. Хайде ви. Морков. Чи. Хоба. Така няма проблеми. Всъщност. Това. Да ги засеем наново. Падне от мен, да знаете. Може да съм го направил в минали епизод, man. Нещо не си изпомня. Пак ли имам никани гости ви? Аз някой ден тия седен ще ги избия, честно казвам. Тука, то е готово. Хоп. HP. Ще чакаме и това да се изпече. Кумон. Айде. Ще имам за брони. Давай, давай, давай. Чайте да си... Аз всъщност мога ли... не мога. Това е проблем. Ей, 16 левел. Той, значи правим си две доманки, два дуамантинки, това така. Резервни патлаци. Хоп. Хоп, оп. Ец. Така. Добре. С това ще направим армурчета. Оп. Идеално. Така. Една пръчка. Ау е, обичаме железни. А сама жаката от острица. Тук нищо не. Давай. Време за... Къде? Книгите са у мен. Добре. Лапис. Все. Първо. Кое най-ефтиното? Бах ти смърли. Вой. Зато и...
Protection-ка. Change smite. Efficiency 2. Опа. Аре. И животчето ни свърши. Да. Сега, да хапнем. Че. Да приберем тези мощни бебчета. Колко мощни? Не много мощни. Така. Аз имам люк. Ей. Мама ще направя друг. Хора, това ще бъде като клик. Надявам се да ви е харесал. Направихме горе-долу много неща. Незастроени, заобикаляне, за намиране и там подобно. В следващия епизод може да отидем през този магически отворена врата. И там да вземем кварц. И така хора, ако ви е харесал клипа, дайте по един лайк, коментирайте, споделите. И ще се видим в следващия клип. Чао!